Какви са разликите между пробиотиците, пребиотиците и синбиотиците? Пробиотиците са живи микроорганизми, обикновено бактерии или дрожди, които, ако бъдат приети в подходящите количества, имат благотворно влияние върху нашия организъм. Те подпомагат баланса между добрите и лошите бактерии в нашата чревна микрофлора. Пребиотиците представляват вид храна за пробиотиците. Те са неусвояеми от човешкия организъм, но подпомагат растежа и развитието на полезните за нас микроорганизми. Синбиотиците са комбинация от пробиотици и пребиотици, които работят в синхрон и подпомагат здравето на нашата чревна флора. Намерете разнообразие от пробиотици на Аптеки Запад БГ. Линк може да намерите в биото.